Здравейте и добре дошли в Бален и Бъде с мен, Елита Зафирова. Пригответе се на своята постелка и изберете един крак, с който да започнете. Сега поставете го пред вас, нека пръстите сочат напред. И всеки път, когато клякате надолу, ще гледате коляното ви да сочи в същата посока, по която сочат и пръстите. Много важно. Имаме следното движение. 4 потапяния, като докосваме земята с задното коляно. Четвъртото спира леко над земята и продължава в ето такива йо-йо пружиниращи малки движения. Следващото ще бъде 4 прехвърляния на тежестта от 2 на един крак. Четвъртото ще свърши ето тук горе и оттам ще се прехвърлим за 4 ето такива балансиращи везни с гънато задно коляно. Това са около 4 стъпки, които се повтарят около 4 пъти, след което ще бъдат прехвърлени на другата страна. Започнете най-вече с добра стойка, с отпуснати рамене, с дълги вратове, енергията вървяща нагоре, а центъра на тялото събираш се в центъра му. Така че коремната мускулатура да участва активно в дишането. Винаги вдишваме през носа, уширяваме гръдния кож, винаги дишаме през носата, събирайки център на тялото навътре. Така, хайде да започнем. Имаме едно, имаме две, проверете предното коляно, три, имаме 4 леко над земята и продължаваме с леките пружиниращи движения. 4 пъти вдишване и издишване. Това е готови да прехвърлим към следващата стъпка. Дишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Последен път. Завършваме тук горе. И сега се прехвърляме към следващото движение. 4 везни. Пак проверяваме предното коляно. Дръжте гърба здрав и прав и ми дайте още едно повторение. Това е. 4 лесни стъпки, един опорен крак, един работещ крак, активно тяло, активно дишане. Другата страна.